Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го на един от най-светлите български празници и също така на най-светлия празник за всички левскари. И днес честваме 107 години от основаването на любимия ни клуб, футболен клуб Левски. Поздрави за всички българи с 24 май, деня на славянската писменост, деня на светите братя Кирил и Методи. Специални поздрави за всички левскари с рождения ден на любимия ни клуб. На тази светла дата за цяла синя България, днес все още действащият мажоритарен собственик на клуба съобщи една прекрасна новина. Новина, която първо нашият сайт Кота Спорт вчера съобщи на своите читатели, а именно, че англичанин ще бъде новият собственик на Левски, който ще налее доста сериозна сума в клуба. Днес Наско Сираков спомена за сума от порядъка на 100-150 милиона евро. Съобщи също така друга чудесна вест, че Левски би трябвало да има до 2 години нов, много модерен европейски стадион. Също така размаха пръси на политиците да не се сблъскат със синята любов, ако тръгнат по някакъв начин да пречат за осъществяването на плановете за изграждането на нов стадион. Така че от един от най-трудните за достигане рождени дни в историята на Левски, може би и най-трудния, тъй като всички знаем през какво премина клуба, изключителна финансова криза, преодоляна в огромна степен благодарение на феновете на Левски, с постоянните кампании, които се организираха особено през изминалата година. Няма смисъл да правим ретроспекции на случилото се. Всеки един знае какво преживя любимия клуб. И най-накрая мисля, че синя България заслужи това, което чу днес. Заслужи го повече от всякога, повече от всякога в тази славна 107 годишна история. Днес се случи най-очакваното нещо, а именно това, че Левски ще бъде вечен. Левски ще го бъде най-вече заради любовта, която генерира в цяла България и извън нейните предели. Левски ще го бъде вечен, защото е, и в едно предно предаване го бях казал, просто защото е създаден да бъде обичан. Няма как. Жоро, ти в предното предаване ми пита защо не се е намерил бизнесмен, който да инвестира такива суми в Левски, както три отбора от тази група са собственици с червени пристрастия. Ето, може да не е българин, но няма как България и света да не види колко любов генерира този клуб и да не му бъде подадена ръка. Огромни благодарности. Това е прекрасно. Въпросът е малко по-различен, защото въпросният господин или фонд, или управлението на този фонд, все още не е ясно кои също са, да не се сблъскат с подвижните пясъци на българската действителност, икономическа и политическа. Искрено се надявам. Не забравяй, че има и такъв момент. Искрено се надявам да не се сблъскаме. Точно за това мисля, че Наско Сираков, вълка си е вълк. Нали? Това е задължително да го кажем. Именно за това Наско Сираков размаха пръст на политиците. Защото е ясно, че в този момент сме длъжни да кажем едно огромно благодаря на легендата, на една от най-големите живи и не само живи легенди на Левски, Наско Сираков, едно огромно благодаря, че ни измъква от политическите зависимости. Но ясно е, че тогава има няколко яростни опозиционери в клуба. Точно това исках да кажа. Ясно е, че това политическо измъкване от пипалата на тоя и оня, че не се заслужава да им споменаваме имената, ще има доста яростна съпротива. Тук вече е ролята и на синята публика да защити това, което особено последната година и половина изтърпя и заслужи с какви ли не лишения, с лишения на
семействата си, на децата си, на жените си, на близките си, за да се дари на Левски, за да може Левски да покаже този модел, че е възможен без политически зависимости, ако щеш и без бащица. В някаква степен успяхме. Видя се, че е безумно трудно без човек, който да налива по-сериозни пари. Ето, че той се появи. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бални съм се луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с паунс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Паунсбет. Сега е момента да защитим това, което си завоювахме. Да не допускаме никога повече Левски да бъде, да попада в пепалата на политически зависимости. Защото видяхме това докъде доведе. То не е само Левски. Естествено, но тук темата е за Левски. Така че огромно благодарим. Той Левски е следствие. Огромно благодаря, ние благодарим, всеки си има право на лично мнение. Тук аз се сказвам своето за Левски. Огромно благодаря на Наско Сираков, че ни измъква от това политическо тресавище. Благодаря, че поведе Левски към вечността. Там, за където... Иди бърза с много такива още високо парни реплики. Всичко е прекрасно. Казах поведе. Не забравяй къде се намираме. Затова казах поведе. Не съм казал йок, така ще бъде. Поведе. От тук нататък се надявам действително, както ти каза, българската родна политическа действителност да не пречи на Левски. И икономическа, не забравяй, защото икономиката не е функция на политиката и също има много изкривен модел на функциониране. Точно така. Ами ме ясно какво иска този инвестиционен фонд. Иска да постави Левски на пазарни основи, да идва публика, да печелят от продажба на билети, от продажба на артикули, от продажба на какво ли не, свързано в... най-вече на терена на стадиона и в фирмените магазини, от класиране в Европейския клубни турнири, генериране на приходи, това е ясно, това е прекрасно. Мажоро, това е в белия свят. Това е в белия свят. Всичко това е зависимо и от цялата родна действителност. Наско Сираков се го каза в прав текст. Човека е бизнесмен, а футбол е бизнес. И той го приема като такъв. При нас да е бизнес футбол. Аз го приемам като кауза, аз го приемам като... огромна любов, откакто съм се родил. Но човека е бизнесмен. Естествено, че като вложи 100-150 милиона евро, ще иска да има възвръщаемост. Там е ясно. Това е най-нормалното нещо на света. И да, време Зинцията е... Една така възвръщаемост в България е доста интересна задача. Защото той ще вложи 100-150 милиона евро. Обаче трябва да има и текуща издръжка, има и дългове за покриване, така че сумата става доста сериозна. Но нека да не объркаме сега в портфела. Точно. Самият факт, че е така доста сериозен, предполагам, че е сериозен, що гарантира за такива суми. Инвестиционен фонд и инвеститор идва в България в български футбол. Това е за мен доста добър знак. И това е знак най-после да започне и нашия футбол да се връща към нормалността. Защото последните години беше всичко възможно, но не е, всичко друго не е нормално функционира, като започва в футболния съюз. И свършим дори селските отбори и паланки, където също имаше някакви изкривявания на едно или друго, така, на едно или друго ниво, да го кажем по този начин. Дай Боже. Но темата е широка, темата е с много така отворени скоби, така че това, което говорим е добре, още по-добре е, че първо съобщи и Кота Спорт. И нека да продължаваме се така напред. Ще имаме поводи. Аз лично се надявам истинското дерби да се върне отново като заряд. Без значение с регистрация или пререгистрация, няма нужда да уточняваш. Днеска съм благоразположен, да няма. Няма да уточнявам. А не да ми казваш след мача, че айде, няма какво да се връщаме. Знаеш, че не съм по дребните заяждания. Предполагам, че това всичко ще приключи и ще има истински дербита за напред. Не само между двата столични гранда, ами и с един гранд от... Дели Урмана, който крайно време да бъде прекъсната и серията. Е, тук вече сме на едно мнение, няма Кота Спор.
Добре, нека така да завършим това. Нека само така в традициите на предаването Кота Спор за минутка да маркираме и снощния матч, който е крайно незначителен на фона на това, което съобщихме вчера и това, което бе потвърдено днес от Наско Сираков, но все пак, така с няколко думи, Левски обърна Черно море на стадион Тича във Варна, победи с 2-1, което пък сложи положителен край, предвестник на днешните новини, на един кошмарен за Левски сезон. Старши треньора на Черно море Илиян Илиев не успя да отвори вратите, за да нахуят феновете на моряците на стадиона, но за сметка на това пък Левски с целия си отбор празнува пред своите фенове, които въпреки безсмисления матч бяха напълнили своя сектор, нещо, в което не съм се съмнявал. Наистина за финал много ми се иска такива сини сърца, като Николай Михайлов, като Божи Гол, Валери Божинов, като близнаците Цоневи, като старши треньора в последните матчове Живко Миланов, наистина от една или друга форма да бъдат оставени на Герена. Тези хора за мен категорично имат място в Левски. Те предават левскарския дух и ако ще се гради нещо ново в Левски, дай Боже да се гради нещо голямо, то трябва да бъде базирано на основа на синята любов. Такава каквато 107 години се изгражда. А тези хора са носители на нея. Така че моят призив към ново, старо, бъдещо и каквото ще да е ръководство, запазете тези хора. Запазете любовта, която те генерират към Левски. То се вижда и от отношението на публиката в момента, в който близнаците Цоневи влезаха на терена, в момента, в който Ники Михайлов бе заменен. Това няма как да го сгрешиш, така че оставете ги, имат място в колкото и да било то модерен Левски. Весел празник на всички българи, весел празник и на всички левскари. Аз казвам само весел празник на всички фенове на футбола. Добре. Чао. Които се включат и левскарите обаче, все пак. Окей, чао за сега на всички. Хайде, чао.